Министър. Преминаваме към следващия въпрос, който е последен към министъра на финансите Горанов. Въпросът е от народните представители Стефан Георгиев Кенов и Румен Маринов Йончев относно несъответствие в предоставянето на ваучери по държавна помощ, намалена акцизна ставка върху газьола, използван при първично селскостопанско производство чрез използване на система от ваучери за гориво. Заповядайте, господин Кенов. Имате 2 минути, за да развиете вашия въпрос. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин председател, уважаеми господин министър, уважаеми колеги! Въпросът ми е породен от факта, че земеделските производители бяха обвинени, че те са основните търговци на безакцизно гориво в страната. И във връзка с една кореспонденция, с писмо до госпожа Румяна Ангелова, председател на Управителния съвет на Национална асоциация на зърнопроизводителите в България, с изходящ номер 1550 от 26 януари на Министерството на земеделието и храните, става ясно, че през първия етап на помощта са заявени общо 151 милиона 970 хиляди литра газьол като прогнозно годишно потребление на гориво, което би трябвало да е малко над 250 милиона литра газьол за цялата година. Една проста сметка по декарите обработваема земя дава резултата, че това е коректна сметка. В същото време обаче предоставените данни от Националната агенция по приходите с писмо до госпожа Ангелова с изходящ номер 15002 от 30 януари 2015 г. се твърди, че през 2014 г. земеделските производители са получили ваучери за гориво 983 милиона литра и половина по схемата за намалена акцизна ставка за газьол. Очевидно има огромна разлика. Тъй като помощта се предоставя под формата на ваучери за гориво с предварително фиксирано количество гориво и номинална стойност, моля да ни отговорите на следните въпроси: колко ваучери са отпечатани и колко са раздадени? Къде е разликата и кой е придобил стойността на акциза върху 700 милиона литра газьол? И ви молим да ни предоставите списък на земеделските стопани, получили ваучерите, и количеството, което те са получили. Към въпроса съм приложил и цитираните писмени документи от НАП и Министерството на земеделието. Благодаря ви, господин Кенов. Господин министър, за отговор. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители! Господин Кенов, не виждам господин Йончев. От 1 януари 2014 г. е въведена нова данъчна преференция, намалена акцизна ставка върху газьола, използван при първично селскостопанско производство чрез използване на система от ваучери за гориво. Преференцията е схема за подпомагане на земеделските производители, регистрирани по Закона за подпомагане на земеделските производители, е въведена в националното законодателство чрез промени в Закона за подпомагане на земеделските производители и Закона за акцизите и данъчните складове. Съгласно разпоредбата на чл. 47б от Закона за подпомагане на земеделските производители, общата номинална стойност на ваучерите (общата стойност на държавната помощ) се утвърждава със Закона за държавния бюджет на Република България за съответната година. С разпоредбата на чл. 58 от Закона за държавния бюджет на Република България за 2014 г. по схемата за държавна помощ за 2014 са утвърдени ваучери за гориво за земеделските производители на обща номинална стойност до 84 милиона лева. Следва да се отбележи, че независимо от количеството гориво, декларирано и използвано от земеделските производители, общата стойност на акциза по ваучерите за гориво не може да надхвърля 84 милиона лева и количеството гориво оказва влияние само върху стойността на отстъпката за литър гориво. С по-малки количества отстъпката е по-голяма, при увеличаване на количеството тя намалява, тъй като общият размер не може да надхвърли 84 милиона лева. Държавната помощ се предоставя под формата на ваучери за гориво с предварително фиксирано количество гориво и номинална стойност. Съгласно чл. 47к от Закона за подпомагане на земеделските производители, издател на ваучерите е, забележете, Министерството на земеделието и храните. Ваучерите за гориво се предоставят на земеделските производители на два етапа: след подаване на декларация за определяне на първоначална и окончателна индивидуална квота по образец, утвърден от министъра на земеделието и храните. Съгласно разпоредбата на чл. 47л от Закона за подпомагане на земеделските производители, Министерството на земеделието и храните създава и поддържа електронен регистър за предоставяне на земеделските производители ваучери за гориво. Съответната информация по поставените от Вас въпроси относно отпечатаните и издадени ваучери за гориво на земеделските производители за 2014 бихте могли да получите от Министерството на земеделието и храните. Съгласно разпоредбата на чл. 5, ал. 1 от Закона за държавните помощи, министърът на финансите е националният орган, който отговаря за наблюдението, прозрачността и координацията на държавните помощи на национално, областно и общинско равнище, с изключение на схемите за помощ или индивидуални помощи в областта на земеделието и рибарството. Администратор на схемата за държавна помощ в областта на земеделието е министърът на земеделието и храните. Между другото, Вие цитирате едно писмо на Националната агенция за приходите, което
не е приложено тук, но аз го отворих и видях, че то се позовава също на данни на Министерството на земеделието и храните. Може да продължим да изследваме това несъответствие, но цялата информация, свързана с подпомагането на земеделските производители за ползването на горива с намалена акцизна ставка, във Вашия въпрос е по данни на Министерството на земеделието, макар и в едно от писмата да се цитира Националната агенция за приходите, която също се позовава на Министерството на земеделието и храните. Благодаря. Благодаря Ви, господин Горанов. Господин Кенов, реплика. 2 минути. Уважаеми господин председател, уважаеми господин министър, уважаеми колеги! В крайна сметка това, което беше дадено като кореспонденция до Асоциацията на зърнопроизводителите в България, сметнахме, че писмото от МЗХ е с коректни данни. Това, което беше притеснително, беше от кореспонденцията на НАП и затова отправихме въпрос към Вас, господин Горанов. Счетахме също, че ако има злоупотреби вътре в Министерството, точно Вие като орган би трябвало да контролирате през НАП как са разпространени тези ваучери. От проверки, които сме направили, собствени проверки, става ясно, че схемата с предоставяне на ваучери без да има правно основание явно е била практика в течение на времето. И обръщам се с Вас със следната молба, наистина да проследявате този процес, ако може по-осторожно през Национална агенция по приходите, а иначе въпросът ми с поименната справка ще бъде зададен и към министъра на земеделието и храните. Благодаря. Благодаря Ви, господин Кенов. Ще се ползвате ли от правото на дуплика, господин министър? Това бяха въпросите към Вас. Благодаря.